последния час. ГЕРБ-СДС няма да внася предложение за незабавно прекратяване на дерогацията за внос на руски петрол, ако Лукойл издължи незабавно близо 500 милиона лева неплатени данъци. Това стана ясно след близо 2 часа преговори между партиите, подкрепящи правителството. От компанията трябва да внесат още 1 милиард лева от дължимата разлика между сортовете Урал и Брент във Фонда за енергийна сигурност, с които ще се заплащат компенсации за българските граждани. От ГЕРБ и ДПС ги изчислиха на 73 стотинки за литър гориво. Делян Добрев от ГЕРБ-СДС обясни, че след компенсацията горивото ще струва 2 лева, 2 лева и стотинки. По думите му, изпълнението на решението за компенсиране на потребителите може да започне буквално още от утре. Съпредседателя на коалицията Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков заяви, че отмяната на дерогацията може да донесе стрес за пазара, за това ще се фокусират върху събирането на данъци от Лукойл. Той направи изказването след срещата в парламента по повод предложението на ГЕРБ за незабавното прекратяване на дерогацията на руския петрол. Онлайн симулатор за машинно гласуване за местните избори на 29 октомври е достъпен на сайта на Централната избирателна комисия. Бюлетината на симулатора не съдържа имена на кандидати, но позволява на избирателите да се ориентират как технологично протича гласуването. Машините за гласуване в неделя ще съдържат различен брой електронни бюлетини, в зависимост от населеното място, в което се използват. В 67 секции в Столична община избирателите ще гласуват с 4 бюлетини. За кмет на община, за общински съветници, за кмет на район и за кмет на кметство. Останалата част от избирателите в София, както и жителите на Пловдив и Варна, ще гласуват с 3 бюлетини. За кмет на община, за общински съвет и за кмет на район. Жителите на селата също ще гласуват с 3 бюлетини за кмет на община, за кмет на кметство и за общински съвет. В останалите градове ще се гласува с 2 бюлетини за кмет на община и за общински съвет. Движението по пътя Бобов дол – Големо село в района на Големо село се осъществява временно в една лента поради пътно-транспортно происшествие. Необходимо е водачите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост. Съвета на Европейския съюз удължи санкциите срещу Ислямска държава, Ал-Кайда и свързаните с тях лица и групи с още година. Така санкциите ще продължат до 31 октомври 2024 година. В момента ограничителните мерки се прилагат за 14 лица и 5 групи. На лицата и образованията, срещу които са насочени те, са замразени активите, като им е забранено да пътуват до Европейския съюз. Освен това, на лицата и образованието от общността е забранено да им се предоставят средства, финансови активи или икономически ресурси. Джон Бон Джови ще бъде отличен като личност на годината на Music Air за 2024 година на благотворителна гала, която ще се проведе в Лос-Анджелис на 2 февруари. В допълнение към музикалните си постижения, Джон Бон Джови е признат за своята филантропска дейност. През 2006 година той създава фондацията Джон Бон Джови Soul Foundation, която е посветена на прекъсването на цикъла на глад, бедност и бездомни хора. Контролирайте дистанционно времето с електроотопление Adax Wi-Fi от магазини Берг. Днес ще има променлива облачност, която след обед от запад ще започне да намалява до предимно слънчево време. Ще духа североизточен вятър. Температурите слабо ще се понижат, но остават високи за сезона между 24 и 29 градуса, София около 25 градуса. Радио 1.